Защо да не се възползвам, като убия поне един? Отивам едно в едно срещу паяка. Аз се притрепах. Тук трябва ли да се кляка, да? Айде, оп, толкова ли съм саката, бе? Чувствам се като уния серийни убийци, които дебнат жертвите си и убиват супер хладнокръвно. Въобще не ми пука за гранушка, защото тя самата е такава. Да я пуснем самата и да я гледаме отдалече. Какво стана, бе? Сега си прилича кола с повече мозък. Няма шанс, бабо. Умираш. Колко време ще умираш? Така, навирса в дима. Ти си като гущирите. Не умираш лесно. Аре бе, дишай го там, този дим. Най-после. Чакай да отидем да я проверим. Така отваряме. Хубаво се напушила. Трябва да го спрем това, да не взема и аз да пукна. Вижте и безжизненото тяло. Разкарай се, искам с единия. Айде мърда, бе.